Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с централната емисия новини по Агро ТВ. Аз съм Георги Коситасев. Ето и акцентите от деня. Министри представиха електронната платформа за наблюдение на цените на основните храни. Няма предпоставки за поскъпване на яйцата няколко седмици преди Великден. И още. Украинските яйца са безопасни, показаха резултатите от изследванията на Агенцията по храните. Представиха платформата за наблюдение на цените на основните храни. Вече активен сайтът, който беше презентиран от служебните министри на икономиката и на земеделието Никола Стоянов и Явор Гечев. Платформата ще сравнява най-ниските цени в различни търговски обекти, ще въвежда тези на вносител, на едро и на дребно, но без промоции. Ще се публикува информация за цени на суровините, като например на млякото. Към момента в платформата са въведени около 30 продукта, една трета от тях са за плодове и зеленчуци. Към момента информацията на сайта е подадена само от институциите. От следващата седмица търговци на дребно с оборот на 30 милиона лева ще могат да качват своите цени, като това ще е на доброволен принцип. Информация в платформата ще има от 7 столици на европейски държави – Берлин, Виена, Париж, Букурещ, Татина, Прага и Загреб – за 11 продукта, които са налични на българския пазар – олио, ориз, захар и яйца. Данните ще се актуализират всяка седмица. Ще може да се търси информация и по региони. Ще могат да се сравняват и цени назад във времето. Има и бърза връзка за подаване на сигнали от потребителите към контролните институции. Служебното правителство ще разработи закон за надценките на храни и закон за търговията с храни и ще приеме наредба за проследимост на качеството и цените на храните, което ще е регистър за цени и документи по веригата, съобщих още Явор Гечев и Никола Стоянов. След като министри от служебното правителство представиха информационната платформа за проследяване на цените на основните храни, с това е свързана и традиционната ни седмична анкета. Питаме ви, ще сработи ли електронната платформа за наблюдение на цените? Ако мислите, че да, защото така потребителите ще имат ясна картина за цените на основните хранителни продукти, отбележете първия отговор. Ако обаче смятате, че не, защото хранителните вериги няма да публикуват реални цени, маркирайте втората възможност. Излязоха окончателните резултати от пробата официален контрол на пресни кокоши яйца клас А с произход Украина, внесени в България в периода 9-19 март. Резултатите са отрицателни. Анализът е извършен в акредитираната централна лаборатория по ветеринарно-санитарна експертиза и екология. Пробите са изследвани за забранени за употреба ветеринарни лекарствени продукти, антибиотици, сулфонамиди, кокцидиостатици, тежки метали и радиоактивност. Първи случаи на заразени с птичи грип лисици бяха регистрирани в Германия, съобщават от Земеделското министерство на провинция Долна Саксония. Става дума за 4 животни, открити мъртви в природата. Заради зачестилите случаи на засегнати бозайници, Министерството е издало предписание за наблюдение за региони, в които има голям брой диви птици, смятани за приносители на H5N1. Експертите се опасяват, че вирусът все повече се адаптира към животни, различни от птиците, и по този начин може да стане опасен и за хората. Примери за това са регистрираните през последните месеци заболели тюлени, миещи мечки, порове, норки и мечки. Освен в Германия, заразени лисици са установени и в Швеция и Финландия. За да се проучи още по-точно разпространението на птичия грип, в Долна Саксония вече се прилага мониторинг на някои видове хищници, които ловят птици или се хранят с мърша. До момента за вируса са тествани 180 животни, а 4-те лисици за сега са единствените. Според ветеринарите, заразата не е осъществена от лисица към лисица, а при контакт с болни диви птици. Няма предпоставки за поскъпване на яйцата няколко седмици преди Великден. Това казаха от бранша. Цената на яйцата е следствие от много компоненти, които влияят на пазара, коментира Даниел Божанков, председател на Асоциация на промишленото птицевъдство. По думите му, ако има спекула в цените, тя не се прави от производителите. Определението на цената на яйцата и не само по Великден е чисто търговско-икономическо отношение, на която не винаги производителя може да влияе, тъй като цената се определя основно от пазара
от търсенето и предлагането и от себестойността на продукцията. И разбира се, от такива сътресения, както се случи, нали, с войната в Украина, с птичия грипа в цяла Европа за миналата година и за началото на тази. Всичко това са фактори, които влияят на цената на яйцата, на едро и до крайния потребител. Но ако наблюдаваме факторите към момента, виждаме, че цените на фуражите спадат, на фуражните компоненти, на горивата също леко се понижиха, което говори само за себе си, че не би трябвало да има увеличение на цената на яйцата. Но какво ще стане е трудно да се прогнозира. Според нас, чисто като наблюдатели на пазара, не би трябвало да има повишение от цените, които са сега. За България и Румъния, че цените, разходните цени през последните 3 години надвишават пазарните цени на производителите. Т.е. ние сме работили повече на загуба през тези 3 години, отколкото на печалба. Така че със сигурност отговарят цените, които са от производител нали, на едро. Дори по данни на Евростат, България е с едни от най-евтините цени на едро. Само Румъния имат по-ниски цени. Към момента цените по Евростат са около 30 стотинки без ДДС от пакетиращия център. Членове на Националната асоциация на зърнопроизводителите с ефективни протестни действия. Искането им е да бъде спрян безмитния внос на селскостопански стоки с произход Украина. Протестите ще са на 29, 30 и 31 март на граничните пунктове при Видин, Русе, Силистра и Кардам. Асоциацията координира по-нататъчните си действия с целия земеделски сектор на България, Румъния и Полша. Министерство на земеделието работи по дигитална карта за българските традиционни продукти, обичаи и забележителности. Ключова роля в процеса ще имат местните инициативни групи. Това обяви заместник-министърът на земеделието Георги Събев по време на дискусионен форум в Монтана, посветен на ролята на инициативните групи в запазването на традициите в селските райони. Местните инициативни групи имат ключова роля в съхраняването и съживяването на традиции, обичаи и продукти. Те от своя страна са с потенциал да станат мотор за местното развитие. Обичаи като нестинарството, странджа, например, привличат много посетители в един от най-слабо заселените райони на страната. България е изключително богата на традиции и разнообразие и трябва да се умеем да свързваме забележителностите и преживяванията в селските райони, за да има допълнителен поминък в тези региони. Отбеляза Георги Съб. През следващия програмен период 2023-2027 година подходът Лидер ще обхване близо 220 общини от общо 265 на територията на цялата страна, по думите на аграрния заместник министър. Той обясни, че през периода на прилагане на стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони, подходът Лидер ще има много по-широко присъствие. И допълни още, че ще има 107 МИК, като до този момент те са били 64. Събития като това в Монтана се организират в различни области на страната и имат добавена стойност за производителите. Те създават възможност потребителите да се запознаят с продуктите на земеделските производители от конкретния регион, да създадат контакт с тях и да оценят качествата на предлаганите продукти. Това изложение е първото в Западна България и четвърто поред в страната. От миналата година до сега Министерството е организирало такива в Бургас, Ямбол и Русе. Последните години селските райони са се превърнали в туристическа дестинация и за чуждестранни посетители. Те са привлекателно място за почивка, където хората могат да се запознаят с характерните обичаи и традиции, както в бита, така и в производството на земеделски продукти и кулинарни специалитети. Европейската комисия изготвя делегиран акт, в който се съдържат подробни правила за производството на биологична сол. През последните месеци евродепутати поискаха от Брюксел информация относно тези правила, особено за етикетирането на сол с билки. На заседанието на Аграрната комисия в Европарламента Михаил Домитро от Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони в Европейската комисия изнесе подробности.
Домитру обясни, че през 2018 година със законодателите решиха да включат морската и другите соли в регламента за биохраните, който дава на комисията право да включва допълнителни цели и правила при производството на органична сол. Той припомни, че солта има история дълга 8000 години, като тя се произвежда по различни начини. Има известни противоречия, трудно е да се постигне компромис. Твърди се, че само морската сол може да бъде екологично чиста, органична, другата не. Потенциалните технически решения се търсят. Имаме група специалисти, които да изготвят доклад за солта и използвана за храна на хора и животни. Отново експертите са разделени на подкрепящи каменната и морската сол, но независимо от това получихме богата информация за различните видове сол и техника. Няколко примени. В делегираният акт ще бъдат забранени определени методи на добив на каменна сол, като ще се раздели производството на органична, неорганична и морска сол. Няма да се позволят адитиви и иониране, а всички селскостопански добавки за органичната сол ще трябва да бъдат също от биопроизводство. Белгийският депутат Том Ван де Канделаре от ЕНП осъди едногодишното бездействие по въпроса. Това не е свързано с екология, с безопасност на продоволствието, дали е екологична сол или не. Питам се, не подвеждаме ли потребителите да мислят, че екологично чистата сол е някакси по-здравословна от другата. Солта си е сол. Комисията се опитва да въведе нещо, което никой не иска, никой не очаква. Европейска гражданска инициатива под надслов «Край на клането на коне» беше регистрирана от Европейската комисия. Организаторите призовават Брюксел да предложи закон за забрана на клането на коне, включително забрана на тяхното отглеждане и износ с цел производство на козина, кожи, месо, както и производство на лекарства или други вещества. Инициаторите настояват за забрана на транспортирането на коне на дълги разстояния в цяла Европа с цел клане, както и за защита на животните от извършване на прекомерна работа или сурово третиране. Решението за регистрация е от правно естество и не предопределя окончателни правни и политически заключения на комисията относно тази инициатива, както и действията, които възнамерява да предприеме, ако има такива, в случай, че инициативата получи необходимата подкрепа. Тъй като Европейската гражданска инициатива отговаря на официалните условия, комисията счита, че тя е правно допустима. След регистрацията организаторите разполагат с 6 месеца, за да започнат да събират подписи. Ако в срок от една година дадена Европейска гражданска инициатива получи 1 милион изявления за подкрепа от поддръжници от най-малко 7 различни държави членки, комисията трябва да се задейства. Тя може да реши дали да уважи или не искането, като ще трябва да обоснове решението си. От въвеждането на процедурата през 2012 година, комисията е получила 125 искания за стартиране на Европейска гражданска инициатива, 99 от които бяха допустими и поради това отговаряха на условията за регистрация. Това беше централната емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си и подавайте сигнали за нередности. От Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Не пропускайте и нашата публицистика. Така се разделяме. Приятна вечер!